плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилуват. Възрастен човек. И от селото нагоре излиза, и оттатък дерето отида да бере дрова. И има така малко, защото възрастен човек така, и много не обръща внимание така на страни и такова. И бере си там дръвца, сега гледа моя товар магарито, и по едно време гледа магарито без нея и не мога да се държи, и ти бега. Врати се на така, тук по време за вратова някакви извънземни. Разбираш? Извънземни. И той като ги вижда и остава всичко и Джон станува там, бега, взема и дръва и всичко. И след време, ето кушията, тук отгоре, не тази къща, а другата, третата къща отгоре. И той и он така, оттатък, дерето, отида там да бере дръва и он го разправя същото. Значи извънземни, тук са касани вече. Да виж коя е интересна работа. Това е най-старият сорт тук в нашия район. Значи от времето още Мелник, когато са го направили, нали, като град, и не е било, а то е било като изоставено такова на времето. И такива осъдени хора, това са приказки, аз не го съм чал някъде, слушам приказки от стари хора. Значи на времето осъдени хора, такива, осъдени на смърт, на такова, докъдвали са ги тука и са ги оставали и тук са се оставали, видиш, и по едно време вече става 72 хиляден град, Мелник. Като имало гърци. И Гърция е имало тука. И обаче турците, когато вече завладяват, те го превземат и оттам след вече полека Мелник почва да изчезва. Значи 72 хиляден град с 72 черкви е бил Мелник. И сега много малко народ има, обаче черкви има 7-8 леса. Не ги знам точно изборил колко, но има и даже она вече наваха една черква, горе над Мелник там на един баир, на един трап. И там са го дадо, как са го направили са го, нали така, оправене. И одат там сега, като има такива празници, одат там. И попове до там, хора се качват, ама трудно се качва там. Него път така, ако искате... е предхристиянски обред на върх на планина да се качиш. Да. А там най-известна Кордопуловата къща. Това бил грък. Грък, обаче Яне Сандански с него имал много общо. И там при него се така престоял, да, при него. И да, и са му правили клопки така да го фанат, да го убият там. И накрая това Кордопуло са го фанали тия турците и там под Мелник отдол и други такива 10 човека и там са ги изтепали. И тогава тази Кордопуловата къща остава. И даже аз там като ученик съм бил на квартира там кара. И след да го възстановя, направя сега тия такива племенници на Кордопула са го взимали там и не си го ползват сега. А има други такива стари от едно време къщи, те са изоставени така и АБЕ ги направили много, обаче не се поддържат и всичко рухнало. Утре ки видиш, когато аз ки закарат там да видиш. И така. Те отиват в Станкето, тук бегат, нали, тогава нали, се водят войни и България се освобождава от турско робство и тия бегат в Дупница. И там се взимат там някакви къщички и там живеят. Има вече като пораснува и го взимат войник в Кюстендил.
И тогава вече Гоце Делчев, нали, воде войната тук за освобождението на Македония. И он, човеко се възмущава и оттам бега от войниклъко, пеша, от Кюстендил и двада тук в Пирин. И тогава се свързва с Яне Сандански и вече става най-големия войвода тук в Пиринския край. И е така неговото потекло. И тогава Ванче Михайлов, къде го дават, че е българин. Знаеш ли ти в Гоце Делчев колко хора в Върниците живи ги е върнал? Да, знам. Там в Гоце Делчев. Гоце Странгов го разказва все това. Така. Има книга. Да. А за Тодор Александров, какво е мисленето? За Тодор Александров тук няма много такова. Он качи Тодор Александров с Ванче Михайлов имал връзка нещо, но он го изиграл. Ванче Михайлов го изиграл и сега он се е усетил, ама късно вече и него го убиват. Убиват го тук над Мелник нагоре. Него и още един човек с него. Двамата ги убиват горе. И това е било дело на Ванче Михайлов. И накрая вече, понеже Яне Сандански тръгва тия младотурци, нали? Младотурците искат да сменят обстановката и се договарят с Яне Сандански и он от тук събира неговата група и отиват да помогнат на младотурците. Обаче след това ги изиграват. И он се възмущава човеко, връща се и неговата организация разпуска га и он остава в Роинския манастир със сестра му. Като он е бил тогава Тютюнов изпят. И Ванче Михайловистите от Гоце Делчев пращат му там бабер, диде да приемат тютюн на хората, къде гледат тютюн. И он решава диде там, нали, да помогне на хората. Обаче кобилата му тогава почва да се дига на задните крака и не иска да тръгне. И неговите хора му казват, не мой одиш, това ти е клопка. Обаче он вика, не, аз съм обещал, аз трябва да ида. И дава зор на кобилата, тръгва и горе на Папачир, Ванче Михайловистите, наприни му клопката и го убиват. И след това направиха там паметници. И Чешма направиха паметник и тук тия върховиците, тия мръсници, отиват паметнико надолу по дерето. Кръша, няколко пъти, знам. Сега направиха, го вране надолу. И сега и чешмата там вода имаше, хората спират там, водичка да пият и чешмата ги разпава. И всеки рече да Яне Сандански е българин. Да. Сега кръша споменик. Така. Същата работа. Това се тия. А за Борис Сарафов? Борис Сарафов, като че ли Яне Сандански го убива. Не само Борис Сарафов, а и кой беше другия там? Двама. Те понеже правят клопката тук за него да такова и он изпраща него. Даже он отива и он е участник в убийството на Сарафов и то другия, кой беше там вече? Поша да ги забравям вече. Си слушнал ли ти дојдев информација дека малку фалело името на Гоце Делчев градот кај вас да се смени? Гоце Делчев? Да. Не съм чул аз такова нещо. Възможно, ама не съм го чул. Ма градът беше по-мречок. И един старшина, и он такъв, разбираш, я толкова беше. Видеме и дай паспорта, вика. И вижда, македонец, кой македонец ти, вика. Я вика, аз сме тук. И ме вкара там в полицията и взима с капами. Разкажи Кина, бугарският пасош. Да. Ма това е много отдавна. Много отдавна. Аз бях тогава 8-9 клас. Да се общуваме, да сме. И зимата, тама вкара там му осрежава. Осрежава. И седна
Одам да взема това и с Благото бехме. С Благо бехме и он седна там отвънка и едно списание. Списание и отваря там и там пише за Македония. Че сме македонци, че такова. В полицията. В полиция. И аз докато се огледата дали има такова и взима и го скъпува листо и го взима. Абе, това е било минало. Що да правите? Аз се спомням, когато отвориха границата, имаше там Петричко, Златарево, имаше събори, нали, хората как се срещаха. Ние в нашото село имаше много македонки, които, нали, от македонки си, там от Македония. И имаха братя, сестри, те оттам. Роднини оттам, да. И идваха момченца, даже аз имам като момиче, имам снимка с тях. Викам и така тия момчета, какво станаха, вече спомени имаме. В Петрич се бехме снимали с тях, тук с снимките даже ги чувам. И так му общувахме и на този събор, мали хората как се прегръщаха, как се целуваха. Това беше жална картина. Защо белят, защо? Смачкаваме и мрежи. Няма си смисъл да се отворят границите, да си общуваме. Пък кой какъв иска, нек си мисли, че е. Така е, всеки нека се пусти слободно, ние това сбориме. И мрежи, и всичко скъпа там. Циганите ги направиха българи. Да. Задължително. Те ги задължиха си пишат българи, цигани на българинки. Да. Защото нямат вече. Те нямат хора вече. Да. Аз ме ядна. На турчино ме яд. На турчино ме яд. И аз да рипне да кажа, чекай. Аз си взема турците. Да. Колко турци има тук? Знам, около пола милион има. Значи съм вика поп. Уидеем там, тук почна да се кръста, почна да такова, викам, нали не беше по-бе? Но общувахме много, те идваха редовно при нас. Техни братовчеди, техни приятели. И оттам се знаем аз се забравям това градче до Дойран. Струмица. Не Струмица. Валандо. Валандо. Тия двете момчета, къде бяха закасали там. С колата. С колата. И одим там. Богданци. Богданци. От Богданци беше. Богданци Неготина, да, Богданци. Да, верно, че там ходихме едно. Нали помниш? Това сервисче, не. Това е от тях. Водим там. Ама първо бяхме с това. С Борито. Да, първо, после ние ходихме, но хората много ни посрещнаха. И одим за пръв път в Македония, и долу в Струмица, разчитахме така по това и там един човек вика, ако няма къде, вика, ялта, вика, при нас. Тук да спиете, да. Отстране. Не, ние кидем, вика, кидем, вика, на Скопие и не се знае дали се върнем седнем тук. Уидеем там, разчитаваме се, тогава, нали, беше земетресението, преди това беше станало. Уидеем там, видеем гарата там, къде беше паднало там всичко. И викам, що ги правим сега? Връщаме се Струница, викам сега, този човек дек ги го тераме. Викам, дай ги, викам, до там, Богданци, викам, едни момчета. Питаме за них и одим там над вечер. Одим там, питаме, един вика келнер, вика, другия вика счетоводител, вика, е в този хотел, вика, тука. Ама един от този счетоводител, вика, сега се ожени, вика, и си е дома. И обадием се, един вика, вика, тук в този ресторант е, вика, едното момче. И влизаме там, беше минало време така. Беше минало и аз влизам напред така и гледам го това момче така срещу мен и тръгнах към него така и то, като ме гледа, вика, те познам, вика. Ти си мой майстор от България, ще ми опри колата. Още си работя, вика, и съм много доволен, вика. Така. И заповедайте, вика, тук. Викам, аз вече им забрих имената. От много години. Това е от 70-та година вече. 71-та. 71-та, 72-та година. По-късно беше. И онова момче, като му се каза, че аз съм идвал там, остава и жена, и семейство, и веднага дойде там да ме види. И тръгвайте, вика, с мен. Айде там при них. На другата вечер откарваме там в хотел, къде работя, долу ресторант. И там видиш един младеж и негов брат.
там с тази група, като почна Да нещо свират. дигат. Аха. Да буйства, да такова, и полиция дойде, и не знам защо там, та една македонка женена за грък, обаче слепа. Обаче па това певица. е като беше с Борчо. Изборите ли това като бе? И като почна да пее, и всичко живо стана от кеф. Видиш. И прекарава много такова. Не, иначе лятото случи се ние да идем последния път, като идахме на Скопие, ние не можахме да издържаме. Много горещо, обаче самия въздух. Веќе многу е топло во задушно. Скопје, не се издржува. И на нас. Кој не дишал таков градски воздух се гуши. На нас е на двамата. Да. Пръснали. Жоров има и во Скопје, Жоров. Музичари беа тие што беа. Може да се од Егејско тоа презиме Жоров. Не, той си казва Георги, ама Жоро му викаме. Жоро. Та негови дедовци там, единия в България казал аз съм българин, другия в Македония, в Македония всички са родени. Там са. Разпръснати и всеки вика аз съм, да кажем, сърбин, аз съм българин, а всички са македонци. Така ги А во направили. Велес, например, во градот, реката, едниот дел го викале бугарски, другиот дел српски. А си живеат македонци. Кога ќе дошле овие, тука малку може би ги прифаќале повеќе и така ги поделиле бугарски и српски, а тие се македонци. Не знам защо аз, например, съм учила в сега- Варса, в Мездра. Сега ние трябва да искаме тия, що го искат, нали, Истото, да. българите да ги сега, декларират в Тук на това. малко, защото И ние също трябва да го искаме от них. заплашени Изплашени на са, времето. да, изплашени. И много са малко, разбираш ли? Не може да стане. Не ќе веќе деца Те да се ги трошат, те да ги са жртвуваш плашени. децата, екзистенцијата. Така е, така е. Колко нашия синки му кажеш? Ние в училище не ни са учили. Да, срцето што кажува. Аз да, още друго, това ме викам, нашите са македонци, не от Егейска Македония. Аз не знам от баба и от дядо да са кажали, ние сме за Македония, македонци. Та дума аз не съм го Они чула. не смеят да го кажат, защото татко и беше полицай. Спатило Там ли, набия. само спатило ли. И оттам се да му наприят кмет. Од селото. Спачо. Аз тази дума не съм го чула. Ние Спатило. в училище... Гръция. Зад границата. Да, зад границата е спато. Спато, сега не е Спато вече. Сега не Да, знам ти как. променети се. Кимиси. Кимиси, така. Па ние имаме случај во драма во село еден наш роднина, пошто појде да си ги најде роднините и ги најде там. Ние, ма кога? Во селото. И во селото гледаме на македонски Тодоров, Петров, Мицевски, Ваков, гробиштата наши. И тие му рекле на роднините, само не кажујте дека сте македонци, кажете дека сте бугари, у селото има потешко нас. Ами ние като отидахме на Гърция, Да. той носеше македонско знаме. Да? И домката си му. Да. Скри го, че гърците какви. И ние го скрихме. Сега. И ние го скрихме. Ма ние сме, няма какво да дадем. Имаше древни пари. Трябва да има. Колко? Млеко, Млеко? Да, я. Ето тоа се нашите македонски приказни, во кои се вклучени нашите соседи кои треба да се цивилизираат и да се покајат. И Бугарија, и Грција. Со србите сме најдобро. Тие не велат дека не македонци, созреано. И со албанците кои сакат да ја земат територијата, а земјата Македонија му припаѓа на Исус Христос. Па сега Знаеш- видите дали имате вие цена да платите цел народ. Той е болен от тази тема. Това му е най-болната тема. И като от приятели, нали, от София, приятели, аз сега като ходихме, защото аз на мен предстои на 10 мая операция на коляното. Да ви намножи Господ, да ви даде сила, Дай лекари Боже. е Аз рака не да се се плаша. изправите, да. Аз не се плаша, аз съм герой в това отношение. Господ да ви даде И те сила. нашите приятели, въпреки че, нали, Жоро, където жена му е лекар, въпреки че неговите баби, дедо са македонци. От Македония, той има и роднини там, близки. Да. И сега той спори, той си ядосва, той спори. И му викам, като гледаш, че няма смисъл да правиш там. Да, не можеш он веќе Няма се смисъл. решил. Нема се Ами имаме смисъл. сличен случај од Кремен, ни кажуваше Костадин Странчев. Добре. Неговите роднини, овче, И няма значение, знам аз. отгоре каймако да трябва да Ето и, скараш. ето и на кравито го изкарва. од Кремен се иселиле негде таму на ке морето, во Бугарија, на ке Црно море.
Код се Странгов ни кажуваш. И вика, ние почнуваме да збориме, ти река, бе, чекајте, не ве разбираме, зборете на бугарски. Код си им рекол, бе, како не разбирате на бугарски да ви збориме, па ние се збориме македонски. Они на кременски си зборат. И вика, не ве разбираме полека, тие од Кремен се иселиле, заборавиле да зборат македонски, кременски. Одиме един път, тук в Гърция, долу срещу Солун там, едно село, и поне той Врански. Да, спомням се. Беше тук Къде не са искали български разбират, ама не са искали да говорят. Не, и там питаме за това, и една женичка така, ма млада, може и момиче да беше. Абе, кайте, вика, на македонски, вие сме си македонци, вика, бе, кайте, вика. Редко има. Еди кой си, викам, търсиме. Нема го, вика, нема да го наjdете, вика. Нема, вика, да го наjdете. Ама и она сигурно се е преобразил, така. Не те разбирам тук, нашия край, къде е тук, македонския си край, много рядко ки чуеш някой да каже, че сме македонци. Много рядко ки чуеш. Не. Моето село, всички са много рядко. Тия, къде са живели тук, не им викаме староселци. Староселци им викаме. Бижанци. Ние сме от Егейска. Майка ми е от Кукуш. От Кукуш сте? От Кукуш, баба ми. Баба ми... Вие сте, значи, от Гоце Делчев е? От към майка ми. По майка ми е от Старчево. Нали знаеш, до Петриче... Во Австралија во перед запознав исто од селото на Гоце Делчев, по некој дали беше под мајка негова или под таму роднина. Те са от към майка ми, са от Кукуш. Даже тук, там имам баба ми сестри, имаше, идваха ни на гости, нали? И те са македонци. Така е, да. Обаче вуйчовците ми, нали, са беха то министър, ако си чул Паскалев, министър, то не Братовчет. Фактически от към майка ми родата се са министри, се са такива вуйчовците ми. И те са комунисти. Те не може да кажеш вече, че са били македонци. Те умряха всички. Те, но въпросът е, че братовчетите ми всички са вече не може. Ама ако се пушти слободно, например, да не ги плашиш луѓето. Ама не сме. Ама тук, точно това е. Те младите вече, старите са умрели, македонците. Младите, ние не сме учени. Нас в училище не е нищо. Ги учат друго. И така ги учат, тоа е проблемот. Во училиште ги учат Македонија е българска и ќе дојде баба. Во Грција викаат Македонија е грчка. И ако прашаш некој, ќе почне да вика. Ама овој внукот на Гоце Делчев што е оперски пејар, што е тој убаво рече. Има, рече, многу во Бугарија со македонски корен народ, кој денеска се бугари, како се ти по 3 генерации во Америка ќе станеш американец, вашите деца, така? Ама тие имаат потекло македонско. Да. Тие се американци. Значи ти нема да им викаш, ако се вие бугари, ама имате македонско потекло, зашто забрануваш македонството? Внукът като се обажи, той му вика да знаеш, македончи си. Те се смеят. Той разбира. Ама ќе запамти еден ден, ќе чекай да видам што е тоа Македонија, кој го отвори. Не, той се интересува. И песните се толку силни и мислам дека тука ги поврзуват. Музика никаде го нема. Музиката ви е... Во Солун човекот од Канада си купил стан. И вика сите се македонци, тука ма се плаша. Ќе донесам ракија, ајвар, ова нешто. Седи там, ние ќе тргнеме нешто родено, и ќе тргнеме. Пуштам народна музика и га сите се фати и викат со газињата почнаа да играат, се плашат, вика се пуштија. Ние тук само македонска музика. Музиката ви е, особено сега има много млади музиканти има. Много надарени. И повечето са от Срумица. И съм чула от Менче, от нашата приятелка, тя вика, че повечето музиканти са от Срумица. И са ги питали, добре, имат ли работа за всички има хляб? За всички има хляб. Това адресо на Менче. На Менче. Ако имаш нещо, запиши го и на кой имаш време, така може и се обадиш. Може и се обадиш. Телефон немате? Имам. Ми пуштите телефонна линија на Вибер. И одиме сега со овие наши пријатели Мемишевци и ми вика, еве го овој заврши. Ти и ка што си? Рече, бугарин сум, дор заврши школа, го фрлил во Зепас. Што си заврши факултет, го финансира. Лете, тоа е тоа. Она што вика, и Каракачанов, има пари, има бугари. Така. Насила со тоа е тоа. Инаку нема луѓето, истото го прават, зема пасош па се го фрла. Еве колку имам знам во Лондон си земаат државјанство британско, пасошот джам. Ајде сега ти ќе правиш. Да не беше тоа со пасошот, никому нема да му текнеш.
Ама и Европа го дозволува, тоа е срамота. Зошто не им рече што давате вие пасоши на други народи? Како може тоа? Това е голяма грешка. Да, ја правиш Голяма грешка. Ти знаеш колко хора тук живеят, руснаци, много години и не може да си вземат. Ние како вчера тие Не може руси да беа што ни кажаа за паркинг во Сандански. Руски не збореа. Те са Ама сега, украинци. те сега Има много украинци, А украинци и си. хората почнаха Фред да протестират. Одат, пазаруват и Я казват, сега- на нас не сега са дали тази без сутрин пари. кажа, Без пари, така украинците, да. Одат, пазаруват си и И казват, не на нас не са кажали, не война, плащаме нищо. тази сутрин кажа, и индийци уидели в Украина да учат. Студенти. Аха. По медицина. Нали е война, бе? Да. Тук докарват жито, мисирка, зеленчуци, нашите... месо, Всичко от Украина всичко тук докарат, а от тук хората не могат да си пласират производство. Вися, ние с Русия имахме много общо. Много общо. Заедничко, да. Тук има много руснаци. Българи има много Во Русија. в Русия. Защо беше нужно да се бъркат? Можеше ни от към тия, ни от към тия. Като гърците. Неутрално. Да са неутрални. Грците се поитри Не за трябваше да се бъркат, да създават Грците се итри само парите да се ги Да, задржат. Гърко е, Гърко И со Кина ќе се здружувам, и со американците, и со Кина, и со сите. Нема проблем. Имах Само дай му ти пари. Чичо, нататко ми прабратовчет, който е бил партизанин и живял е 18 години в Австралия. Аха. И взе да идва тук. Взе да носи, да ми докарва злато, да му продавам, не знам те що, нали, той вече бензин, колата му зарежеше на механите, подаръци. Той дойдел с един микробус и вътре сокчета, нали, а децата малки гледат, едно сокче не изкара Петро да подари. И той отиде с един приятел, а той имаше ресторант в Атина, готвеше на посолството, на посланици, нашите посланици там. И той отиде там, обаче той се изкарал консерва, не да го гости. А той тук в Мелник, Механите, в Сандански, насекъде го щахме. Некои луѓе се врзани со парите и не им дава. Ако колку повеќе даваш, повеќе Господ ќе И ти той, кога даде. отиде ни от тук подаръци, всичко там натрупано, не да ги подари на дъщерите му. Всичко. Защо му са? Защо? Закарай ги там на гробито. Починава той. Добро. На Кресна бевте? На Кресна. На Кресна тая година не съм бил, не бех. Јас лани бев. Аз бех нагоре на това. Да. По-на съм бил с бай Иван Йордан, той е Бердан от това, къде се позатвори да говори, нагоре надолу. Аха. Костадинов. Костадинов. С него така сме общували. Сега Кирил Тилев е главен на Омо Пирин. Тук ли? Не, Киро, ме. Вече сме на разпадане. А добро, сега мора некој да остави па Аз се нешто. изкарах по Дупница доста години горе. Ага. Станки Димитров там едно село, там беше булката. Ага. И с тях така са. С Байродан, той път до сестра ми тук съм дал, комшии са там. Ага. И Во заедно. Сандански сум снимал, сме биле ние неколку пати. Во Сандански сме настапувале. Аз пътувах, нямах време А много. не сте фатели некоја представа, скрби утеха кога сме гостувале. С него там в Кресна, кога така Ага. проведеме. Ама, не знам сега. Моята работа беше сега повече в движение по Во пътищата. движење. Аха. По пътищата. По Ирак, надолу, по това пътувах, разбираш, и ангажиран, нямах много време. Зошто, например, не пуштаат, не дозволат македонци да се кажат луѓето? Што е проблемот? Не знам, що е. И аз съм му задавал на Байродан това да ви... Што е проблемот? Што ќе ви направат? Ништо. Пушти го човекот да живее. Има случаи там с колеги некои там. Понеже хората, които ме знаеха, и всички документи, които ми са издавани, пише македонец. И баща ми, и майка ми, разбираш. И тия господа тук, колеги даже някои. Вече, когато стана демокрация, директор беше на Салмат Турчин, Аха. Славов. Аха. И там, в Сирия някъде там. Седеме, да пиеме там, разбираш.
но такъв момент беше, разбираш ли. Събираме се там, 5-6 коли бяхме на автомобила. И някои се дразнят, викат македонец. Те името не ми знаеха повече, македонец. Македонец му викат. Даже и в Дупница, когато са вожени горе. Македонец. Сватбата, тия там господа, разбираш ли. Колегите, които името не ми знаеха, само виках македонеца. И какво е македонец съди? Има случаи в Ресилово там, на невестата, майката на бабата на Снежана, виж, кръщава на попа децата. Кумове са. Кумове, картата, как ги викаме, ние тук картата викаме там, кумове, виж. И той, дедо Цанко, моята булка носи името на него, на дедо Цанко, Цветанка. Обе, куме, откъде го намерите това македонец? Македонци били друга вера. Поп в църквата. Господи. Откъде го намерите? Аз не съм го вика търсил. Внучката го намерила. Къде го найдохте? Да, и те такива. Стоян Георгиев ми кажува на погребот на татко му, попот го викнал. Татко му бил побожен, помагал у църква. И още 3 попови. И почнали българско ме народи, и Стоян вика македонско ме народу, они пак българско му народу, и македонско му народу. И накрая повете рекли македонско му народу. И това ти. Ма не, аз като дете тук при нас, тук в църквата, как се променят там като такова, преди македонско всяко, но правят българско народа. Така е това. Айде, Господин ги отвори сърцата. От Канада тук идваха някакъв човек. От Канада. И в горното шоу там, с някакъв друг беше. Виж, на другия българи, на къде са българи. Не смя да дойде там и се снимаваме с македонците да поощава. Аз не съм ги запомнил. Тия хора случайно минаха там, виж. Се запознаваме там. Това е. Живота си минава, виж. Ама тоа е македонец е познато и они ќе речат првин знаат македонеците. Тоа е име што е посебно, не е само обично име. Не е. И за тук ми правят протоколи, правят тия. Нашите полицията, виж, да се свалил това македонско знаме, къде съм го турил на къщата там. Както правят. И това старото, нали, баш. Че ми са давали пенсия, бе. Викам, пенсията не си ме е работил ти, бе. Тук от Сандански, от общинския такова. Протокола го носим в джоба, бе, винаги, виж, трябва да го преснимам. Аз го дадах на това, на Стойко. Той го снима. Снима ми всички документи. Викат на тук, Сандански, от полицията, отдел там някакъв. Човек му каже. То трябва под такова мъчи. Община Сандански, общински експекторат. Той не мога да прочетеш нищо, аз не мога да прочета това. Сипно написано. Значи знамето да го тръгнете от куќата. Да тръгна знамето от това. Да съм го турил отзад, викам аз съм го турил, а кой им се дразни, викам няма да гледа на там. Давали ми пенсията. Ти не си ми заработил пенсията, аз съм носил пари на тая държава. Па исто му викаат во и грците, ако деме како се пише во македонецки, му е земале пензијата. Кај го има тоа во Европска унија, бе? Всички документи ми се издавани в тая държава. Насекъде пише македонец. Да. Гражданство българско. Националност македонец. Така е, да. Какво искат от Ако да сте живи. тормозът? Убаво што се сретнаме, видиш да разкажете некои работи. Ајде. Може да